Рагвиша Хрисадра Сирлеем Рилах Лукдата Мелисани в Кахукавли. Асаламу алейкум. Днес ще говоря за името на Аллах Ал-Азим. То се превежда като Всевеликия. Това име на Аллах се среща 9 пъти в Корана. Единият път, в който се среща, е в един от най-любимите аяти, може би, на хората, именно аята Ал-Кюрси. То завършва с това име на Аллах. Казва се, Той е Всевишния, Всевеликия. Какво включва в себе си това име на Аллах? Разбира се, както с всички други имена, няма човек, който да може да обясни какво съдържа името на Аллах Всевелики или което и да е друго негово име. Но от това име всъщност разбираме в голяма степен, че той е велик във всички свои качества и във всички отношения. Докато някой човек, който може да се нарече също Азим, но не и Ал-Азим, защото Ал-Азим всъщност означава най-великия, всевеликия, както казахме, то човек, обикновен човек, може наистина да е велик в дадена област, в дадено нещо. Например, може да е велик в своето раздаване на богатството си по пътя на Аллах, може да е велик в своя ибадет, може да е велик като властник и така нататък, но не може да е велик един човек или което и да е същество във всички отношения, във всички области, както е с Аллах Субханаха ва Тааля. Затова и името Алазим може да се използва само за Аллах. Той е наистина Всевеликия във всяка една област и във всичко, за което можем да си помислим и за което дори не можем да си помислим. Само си помислете, какво представлява всъщност човека в сравнение с цялото създание на Аллах, с всичко, което Той е създал, с всичко, за което знаем и не знаем. Ние може да се сравним действително с една песъчинка или дори с един атом, с една молекула. Когато си представим нас сред 7 милиарда човека, след това си представим Земята, всички планети около нас, Слънчевата система, Млечния път и как той е една мъничка част от това, което Аллах е създал и колко огромно е всичко това. И когато си представим всъщност, че Аллах Субханаху ва Тааля е нещо много повече от това, той е Всевелик, той е този, който е създал всичко това. И въпреки това, това негово създание не може да се сравни с него самият, то тогава може би ще си представим колко е велик той и въпреки това, което си представяме, пак няма да има нищо общо с величието на Аллах Субханаха ва Тааля. Просто наистина неговото величие не може да се обхване от човешкия ум и от нашето въображение или каквото и да било. И когато казваме това име в нашите молитви, когато казваме Субхани Раби Азим, то нека да си спомняме за това величие на Аллах, нека да знаем защо казваме това име на Аллах. Ние го казваме това на рукю при всяка молитва по няколко пъти на ден. Използваме го това име, но нека да го използваме по-осъзнато. Нека наистина да го свързваме с това огромно величие на Аллах, което превъзхожда абсолютно всичко и до което всеки един човек трябва да се стреми да се докосне по един или друг начин. И нека не забравяме, че когато сме натоварени с проблеми или с някакви трудности в живота си, за Аллах това е абсолютно нищо. Той може да разреши нашият проблем толкова лесно и толкова бързо, колкото не можем и ние да си представим. Защото неговото величие е създало всичко това около нас, така че той може, разбира се, да направи така, че всеки наш проблем да изчезне за секунди. И затова нека се обръщаме към него с това прекрасно име и да го молим за неговата превъзходност, за неговото величие, когато искаме нещо да бъде разрешено за нас и когато искаме да му благодарим от сърце, разбира се. Защото благодарение на неговото величие, ни е дал всичко, с което разполагаме в даденият момент. Ние сме постигнали нещо в живота си, но това е само благодарение на Аллах, защото Той ни е дал ума, интелекта,
дори външният вид и така нататък. И единствено нещата, които постигаме в живота, са благодарение на това, с което Той ни е благословил. Затова нека не забравяме да му благодарим във всеки един момент, иншаллах. Ассаламу алейкум, рахметуллахи, баракатуху.